Представете си AI агенти, които могат да мислят, търсят и действат самостоятелно, изпълнявайки задачи, докато вие се фокусирате върху по-големите цели. Новият Responses API и Agents SDK на OpenAI променят правилата на играта, давайки на разработчиците възможността да създават AI, който не просто разговаря, а работи. OpenAI заменя своя Assistance API с нещо много по-напреднало. Responses API позволява на AI да търси в интернет, да извлича документи и дори да автоматизира задачи на компютър. Това означава, че AI вече може да извлича информация в реално време, да управлява файлове и да изпълнява дигитални задачи безпроблемно. Но истинската революция – Agents SDK. Вместо един AI асистент, сега множество AI агенти могат да работят заедно, всеки специализиран в различни задачи. Представете си AI екип. Един агент извлича информация, друг я обобщава, а трети генерира доклади. И всичко това в перфектен синхрон. Помислете за въздействието. Автоматизирана клиентска поддръжка, която наистина разбира и решава проблеми. По-ефективни бизнес процеси, благодарение на AI, който се справя с рутинните задачи. Разработчици, създаващи персонализирани AI агенти за различни индустрии. И OpenAI не спира до тук. До средата на 2026 година Assistance API ще изчезне, а Responses API и Agents SDK ще станат новият стандарт. Това означава, че ранните потребители ще имат огромно предимство, усвоявайки тези инструменти сега. Това не е просто AI асистенция. Това е AI, който работи вместо вас. Готови ли сте?